госпожо министър, уважаеми колеги народни представители! Социалното подпомагане е сфера, която все повече привлича общественото внимание и респективно води до множество законодателни инициативи в различни посоки. Действащите нормативни актове в тази посока станаха многобройни и често се администрират от различни ведомства. Това създава липса на възможност за общ поглед на системата от различни форми на социално подпомагане. На практика е невъзможно да се проследи едно лице или семейство колко и какво получава от държавата, още по-малко съществува възможност от това лице да се искат насрещни усилия за социализация. Това, по наше мнение, благоприятства социалния паразитизъм. Дори само действащите закони в тая сфера са смущаващо много. Закон за социалните услуги, ЗСПД, ЗСУ, Закон за личната помощ и така нататък и така нататък. Част от тях бяха приети под уличен натиск и без ясна преценка за ефекта им, други съдържат откровено идеологически тези, противоречащи на традиционните ценности на нашия народ. Все повече хора и обществени организации с пълно основание поставят въпроса за отмяна на някои закони, дори такива, които не са още влезли в сила. Ето защо, уважаема госпожо министър, отправяме следното питане. Считате ли, че фрагментираното законодателство в областта на социалното подпомагане благоприятства провеждането на социална политика с ясен фокус и перспектива, както и възможност за мониторинг на резултатите от нея? Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Сиди. Имате думата за отговор, госпожо министър. Уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Сиди, основен приоритет в работата на Министерството на труда и социалната политика е създаването на условия и възможности за социално подпомагане и предоставяне на целенасочени, подкрепящи и насърчителни мерки за хората в затруднена житейска ситуация и техните семейства, което е в условията на динамична макроикономическа среда и регионални диспропорции има важен превантивен ефект върху качеството на живот и социалното изключване. Споделям изразената позиция относно фрагментарността, характерна за действащата нормативна уредба в сферата на социалната подкрепа и социалното включване, което всъщност благоприятства засилващия се разнопосочен натиск за извършването на нормативни промени. Въпреки ръста на бюджетните средства за обезпечаване на социално-икономическата подкрепа за нуждаещите се, не можем да потвърдим ефикасност в следствие на получаването й. Понастоящем се наблюдава засилено обществено напрежение, което засяга различни сектори на социалната политика, пенсии, заплащане на труда, социално-осигурителни права, социални услуги, права на хората с увреждания, социално подпомагане. Това възпрепятства реализирането на положителните ефекти от предприемането от правителството действия в интерес на хората и същевременно пречи на успешното провеждане на реформите в отделните сектори за постигане на очакваната ефективност и устойчивост в дългосрочен план. Очевидно създалата се проблематика и ескалиралото недоволство сред определени обществени групи за очаквана структурна реформа рефлектира пряко върху регулацията и последващото приложение на едни недостатъчно обмислени подходи, какъвто е примерът с Закона за личната помощ, съответно с негативен ефект и без ясна перспектива. Фрагментарността в социалната сфера следва да бъде преодоляна, но без да се поставя пред изпитание безпроблемното функциониране на системата. Залегналите принципи в контекста на Европейския стълб за социалните права също налагат преосмислене на установената практика и прилагане на нов интегриран подход в провежданата социална политика. В тази връзка положителна страна би било преминаването от специализирана законова регламентация на отделните форми на социална подкрепа на гражданите в цялост към кодифициране на законодателството, базирано на системен подход и синергия. Това би подпомогнало оптимизирането на административната и функционална структура на системата и на междуинституционалната координация и взаимодействие като важно условие за целенасоченото и финансово управление. Не на последно място ще позволи и прилагането на диференциран индивидуален подход, съчетан с комплексно осигуряване на подкрепа съобразно потребностите при максимално облегчаване на административната тежест и без да се допуска установяване на трайна зависимост и рискове за системата, финансирана на принципа на солидарност с публичен ресурс. Идеята за кодифициране на материята, която да регулира обществените отношения в системата за социална закрила, е укрупняване на видовете социална подкрепа по отношение на хората с увреждания и техните семейства, децата и възрастните хора, хората в затруднено положение или в риск и всички нуждаещи се.
Вярвам, че кодифицирането би гарантирало устойчивост на социалната система и ограничаване на възможността за конюнктурни промени, което от своя страна би създало условия за последователност на провежданите политики и мониторинг на резултатите. Предстои провеждането на активни дискусии в различен формат с заинтересовани страни за изразяване на позиции по всички релевантни положения с оглед на взимането на рационални решения. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Сачева. Имате думата за уточняващи въпроси, господин Сиди. Благодаря ви, госпожо министър, за отговора. Това, което искам да, както уточняващ въпрос, именно по отношение на това, което говорихме за фрагментираната политика, за това, че така твърде много и различни закони са в тази система. Бихте ли могли да ми кажете как върви изпълнението на бюджета по отношение на средствата за социална подкрепа? Имате ли такива данни и с това съответно да преценим от тук нататък какво би могло да се действа в тази сфера? Благодаря, уважаеми господин Сиди. Имате думата за отговор, госпожо Сачева. Уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Сиди, социалните разходи са най-големите в държавния бюджет. Те са в размер на 31,7% от общите разходи, а като размер от брутния вътрешен продукт 11,7%. Това, което бих могла да ви информирам към днешна дата, е, че по отношение на закона за личната помощ се очертава очакван недостиг в размер на около 100 милиона лева в края на тази година, а по отношение на нашите планове, които сме предложили пред Министерство на финансите за средносрочната прогноза, се очертава необходимост от допълнителен ресурс не по-малък от размер от 341 милиона лева. Изразили сме и нашето опасение, че при липса на политическа подкрепа за спешни законодателни промени, реално необходимия финансов ресурс от 1 януари 2021 година по закона за личната помощ би могъл да възлезе на размер от 1 милиард лева. Що се отнася до останалите социални плащания, общо от 1 милиард 350 милиона, 560 са определени за хората с увреждания, 172 милиона за децата с трайни увреждания, а са семейните помощи за деца са в размер на 370 милиона. Следващият най-голям разход е в размер на 121 милиона за помощи за отопление. Към този момент всички останали показатели, с изключение на показателя, свързан с закона за личната помощ, са в рамките на планираните средства. За закона за личната помощ и за личните асистенти бяха планирани 92 милиона и, както ви казах, към днешна дата очаквания прогнозен недостиг до края на тази година е в размер на 100 милиона. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Сачева. Във връзка с предходното питане, с писмо 054-00-44 от 19 юни 2020 година, внесено днес в 13 часа и 2 минути, е постъпило искане за провеждане на разисквания